16-годишното момиче, което бе жестоко пребито, а след това изнасилено от двама също непълнолетни цигани в събота вечер, е починала днес след обед в болницата, където лекарите се бореха за живота й. Това научи информационна агенция Ньюс 24 София. Припомняме, че криминалният инцидент е станал в събота около 22.30 в района, където живее момичето. Двамата цигани Илко и Адриан били пияни и другирани, според разследващите. Те бяха задържани за 24 часа часа в ареста, но днес дежурен прокурор на Софийска районна прокуратура е поискал тяхното постоянно задържане под стража. Утре се очаква двамата да се изправят пред съда, където съдята трябва да вземе решение. Какво ще се случи с двамата непълнолетни биячи и изнасилвачи? Припомняме, че в фаталния ден ученичката е правила крос минала покрай стадиона, където в това време били Илко и Адриан. Двамата били пияни и дрогирани. Те я последвали до близкия парк квартала, където по това време вече е било тъ там я нападнали и я изнасилили. Ужасът на момичето продължил цели 2 часа. Накрая я захвърлили в канавка, до разбра Нюс 24 София. През това време притеснените и родители започнали да я търсят. Бащата я намерил в безсъзнание, покрита с на един от мъчителите. Нюс 24 София научи още, че арестуваните са на възраст между 15 и 17 години. И двамата имат семейства. За Илко се носи малвата, че е насилвал по-малкия си брат. Адриан също няма добро коментират квартала. Двамата цигани са открити и задържани, но остава отворен въпроса какво ще последва за тях, както и защо не е дадена гласност на това поредно, брутално посегателство от страна на етноса, коментира пред Ньюс 24 София, жител на квартала. За новините на Ньюс 24 Тодор Стефанов. Следим темата в следващите дни.